Здравейте, хора! Искам да ви се извиня, че няма да има много чести клипчета, защото преди бях лятна ваканция и качвах клипчета всеки ден, защото нямаше какво да правя, бях лятна ваканция. А сега вече съм 7-ми клас, почнах училище и доста сложно става. И не мога да успея да направя клипче и да говоря с вас. Но сега мога да говоря сега в това клипче, защото отивам сега даже на училище. Не се шегувам. Ето е раницата ми отзад. Тук раница вече е як и не е топло. Надявам се да ви харесва клипчето. Това е извинение, че няма качвам често клипчета. Чао!